да ви покажа. Сега да видите какво става. Така, тук ли сте? Тук ли сте? Вижте какво ми каза. Каза ми, благодаря за всичко, ще си върнеш парите десетократно, 20-кратно, нали? Ще дойда, вика, нали? Ще ти гифтя, вика, нали? Ще такова. Виж какво ще кажа. Аз викам, самия клип, вика, нали? Така. Добре. Виж какво става, нали? Каза, че щял съм да се избия парите десетократно. Вижте какво става, пичове. Вижте какво става. И накрая, какво стана накрая? И накрая ме прееба. Аз дадах 130 лева моите последни пари, Мирко мерси, и накрая той ме прецака и не ми пусна нищо. Пусна ми 500 точки. Пах, ти букука. Така че хора, не се връзвайте. Да. Хора, искам, ето ви чатовете, нали, фирма Аларис, град Бургас, има билборд, нали, като видите Аларис, като напишете в Google фирма Аларис Бургас, ще ви излезне номера, собственика, ще ви излезне цялото нещо. Не съм казал, че искам да ми давате пари. Показвам, че този човек е измамник. Чакай, пак ще му покажа, нали, профила, да го видите, ама той вече, нали, няма профил. Ето го. От този профил дойде да ми гифчи. Ето я фирмата, ето го номера, нали, ето го. Въпросът е, аз исках да го репортваме, а той си спря профила. Ето го човека. Този човек ме излъга и ме измами. Купих му, ето вижте, има само 200 фолуара. Не, тази вечер имаше 5000 фолуара и той ме измами. Като видите фирма Аларис в Бургас по някакъв билборд, нали, фирма Аларис, нали, да знаете, че това е измама. Да, знам. Защо не му каза той да си купи? Защото уговорката беше такава. Аз да му купя фолуари, той да ми пусне лъв, да може да играем за топ 20 на голямата класация. Аз му купих... Йонков нямам, понеже не съм му снимал профила, но хората видяха, че като влезе да ми гифти, имаше 5000 последователи, разбираш ли? Казва се Алим Лятиф Хасан. Човекът, който ме измами. Алим Лятиф Хасан. Окадар. Окадар Хасмогар. Така. Как съм аз виновен, бе, човек? Как съм аз виновен, бе? Алим Латиф Хасан. Този човек днеска ме измами. Много ме измами. Нищо не ми гифтише. Нали, ще си избижвика парите. Сайта се казва Тик Роял. Тик Роял се казва сайта. Тик Роял. Тик Роял ли? Ето да видите за каква схема става въпрос. Каза ми, купи ми хората, от 9 той дойде да ми гифчи, гифна ми за 5 лева такова и това е. Да. Повече от тук нататъка на никой не правя реклама. Ясно ли? Ще ти гифтя, ще ти дам пари. Първо идваш, гифтиш или пък даваш парите и ти правя рекламата. Аз не мога да давам пари от моя си джоб, последните пари, които съм дал, и накрая някакъв мошенник да ме измами. Хасан, Аднан, Кючук, Кюпек. Разбирате ли ме? Има ли го в Инстаграм? А той вика, нямам, вика, Инстаграм, аз вика само Вайбър, вика. Дай да ти взема номера. Бат ти букука. Той ще го отвори номера. Той ще го отвори.
Който е от Бургас, фирма Аларис, като видите на билборда, отивайте и го скъсайте с този билборд направо, да го няма оттам. Дулен. Аз не съм умник. Аз съм се направил доброто. Това, че той не е точен, е гаден букук, разбира ли се? Даде, имал пари, имал голяма фирма, не може да даде 130 лева да скъби 5 калиове. Бах ти глупаха. Да. Да. Ето го човека. Вижте коментар, който е пиннат. Ето го човека, който ме измами. Това е, приятели. Каза ми. Гаранция, нали? Аз съм дал 100 лева. Ще се избиеш парите, нали? Ще имаш голям гифтър, вика. Ще ти помагам, вика, нали? Ще гифтча, ще таковам, нали? И аз чакам той днеска да дойде, да ми изпълни, деца вика, целта, нали, да ми пусне поне едно 10 000 точки. Той дойде най-нагло и каза, че ме говориш, вика, нали? Аз вика, ще пускам точки. Ето го. Ето е фирмата, ето го името, нали? Ето го и номера. Искам утре цял ден да му спукате номера от звънение. Ето го номера. Аз съм против. Ето го номера, може да го видите. Профила е закрит. Приятели. Добрата ти изигра лоша шега. Точно така, да. Така. Моята добрина ми изигра лоша шега. 130 лева за 5к. Да, толкова са, да, прав си. Вината е моя. Защо да е моя вината? Нямаш никой да ми ги шива. На твоята наивност. Добре, виж какво ще ви кажа, приятели. Всеки се надява, когато направи добро, да вива и битките, какви сте битки, бе. Така, всеки се надява, като е направил добро, човек да е коректен и да си върши работата. Не като този измам, нали, все едно аз отивам, нали, върша работа на някой, после му казвам, ела и ти на мен свърши, той да каже, би са в газа, нали, аз махам профила, бал съм мутката майна. Ето го човека, който ме излага, който ме измами, на който аз направих добрина, а той ми се изсера отгоре на главата. Си мутката майна. Така? Казиночките пари... Какво става, Кири? Нищо прецакаха, ме. Пребаха, ма, това е. Ама я обясни сега ситуацията от начало. В смисъл, какво се беше случило? В смисъл... Добре сега, от кога си в лайфа? Кое? От кога си в лайфа? Да, аз се разбрах долу говоря, обаче за хората, които са в лайфа в мета, нали, защото имаш 220 човека, поне другите да разберат за какво става на въпрос, нали, реално. Тоя... Да. Така. Днеска първо ми каза, искам, вика, 1К да пускам лайф. Аз направих реклама и до центъра в Хасково ходих, има такива банкомати, да си вкараш в картата пари. Да. Така, вкарах си 20 лева и му купих 1000 човека. Те дойдоха много бързо. Брат, голям си, нали, ще помагаме, в моите очи ще виждаш, нали, голям гифтър, винаги ще подкрепяме, нали, така. После изнагля, дойде, аз пуснах лайф, дойде, метна ми 30 точки, очила една шапка, така. После вика, нали, мале брат, ако ги направим, вика, 10к, вика, сега, вика, взимам, вика, и ти пращам по EasyPay, вика, 2000 лева, вика, нали, по EasyPay ти пращам, ако направим 10к. Така, аз му казах, нали, аз пари не искам от тебе, но искам, вика, нали, викам, като имаш толкова възможности,
пусни ми, викам, нали, един лъв. Викам, взимам ти 5000 фолуара, викам, нали, после, ела, викам, нали, пусни ми лъв, да може, викам, нали, да се боря за класацията. Да. И той каза, нали, брат, това са много пари, нали, сега не ми се рискува, фирмата, вика, нали, сега, и аз, вика, да ни изгоря. Казвам първо, ела, викам, нали, гифти ми, аз, викам, ще взема фолуарите. Взех му фолуарите и каза, докато не стана, вика, 6К, нали, и вика, ще вика, пратя лъв. Станаха 6К, нали, при него, защото те идват, нали, по един час, така, идват, нали, много бавно. И влиза маняка и ми пуска 500 точки, се казва, разбираш ли? Ами казва, брат, аз ще гифча, нали, ще се избиеш, вика, парите двойно, тройно, петорно, меторно. Това, аз, вика, имам голяма фирма, ще си помагам, вика, нали, ще ти помагам, такова, онакова. Накрая, какво става? Дойде човек, пусна ми 500 точки и каза, си путката майна. И каза, чуть ще го репортваме, фана профила и ще го изтри. И накрая ма прееба с 130 лева. Това е положението. Слушай, да се намирам, нали, информация за момчето. Има, като гледам, нали си има приятелка и чамо. Сега ще пусна камера да ти го покажа. Да. Ти виждаш ли? Вижда ли се? Вижда се, да. Еко? Значи той, как гледам, има деца, ето му във Фейсбука, Лебис Хасан. Лебис ли е? Да, ето е. Хасан Лебис. Я да го видя? Ето, го, виж го. Чай. Ето към му историто. Чай, ето го. Същия, Мангасар. Да бе, той е бе. Той дори две деца има, като гледам. Ето му номера, но... Той ми каза, че днеска му се е родило дете, бил в болницата, не знам си какво, не знам си що. Да. Като гледам, дори работи. Има фирма. Ето му е фирмата. Лариса. Ларис де. Аз пък Лариса. Преди една година му се е родило едното дете. А пак той е пак, защото нали виж сега, че му се иса. Мале, бах ти схемите. Ето виж. Алим Латиф и влизам във Фейсбука и гледам го пише. Асие Латиф. Явно е сестра му явно. Може. Чакай малко сега. Ма хубава сестра му обаче, циганка, ама пак. Като един път става. Нека бе, не бе, виж какво. Аз нямам чине цигани мигани. А после беше, нали, като му изпълних това с 5000 човека, ти одеве, видя го като дойде да гифчи, как имаше 5К при него или че го видял, не знам. Не, аз сега като цяло, аз сега влязох към той е много тъпо, дед го прави той като цяло. Как да не е тъпо. Да, ама смисъл ти не трябваше и ти смисъл първи да му дадеш, смисъл трябваше да му кажеш, като ме гифнеш тогава ще дам. Казах му бе и оттам почна да се оправдава, ама брат, сега нали това са 1000 лева, фирмата каква била, строили, отначало каза строим болница, после каза строим къщи, и напиши фирма, напиши фирма Аларис 2020 в Google, да видим какво ще излезе там. Да бе, аз вече съм го написал, сега дори ще покажа на адреса му на фирмата, където е. Сега ще покажа. Село Страцин... Бургаско. Бургаско и да. Аз ще покажа. Село малко се. Секунда малко само да го напиша. Така, точно... Как може такова нещо бе, човек? Как може бе? Точно се пада някъде... Чакай, той къде са? Защото виж, той е точно, тук улица, Черно море, тук село, то дори го води към тях. По този път. Боже... Някъде в тези махали тук живее пича. Глей само къде живе някакви къщи забутани на майка си на таковата. Да, ама, какво да си кажа, в смисъл, то в някакво село човек живее, то спешава да. Село е бе. От Бургас е на колко километра, бе? Чай го бе. Някакво циганско село, да. Чай се шупка. Той е...
Чакай малко се. Хубаво, това е на фирмата адреса, нали, да кажем. Да, но те повече слагат на домовете и той пича си слага на домовете, на дома. Ага. Нашата фирма е на дете на наш, си на наш адрес, а не на... Не, виж, аз ниче го търся, ниче го диря за 130 лева, нали? Обаче, То между просто човек... другото, може да пуснеш жалба между другото. Каква жалба да пусна? Не е така. Веднъж бях се наебал, бях платил 100 кинта уз някакви мачове там да ми кажат и каква жалба? Виж, виж, едно е залог, друго е смисъл, да си продал си едно нещо. Те в полицията ще питат да ама в смисъл... Ма той вече профила го няма. Какво ще направят? Нали има фирмата в това? Ти като добре, че се запазил чатове и такива неща. Как го е много ясно. Запазил съм всичкото име. Ама това не е, това Аласка. Тя се казва Аларис. Давния бе, това е пича тос. Да. Той вика, че казаха нещо беше Хасан ли е, Масан ли, какво беше? Да, ама пиша, ето го във Фейсбука, не знам за какво са епизоди. Значи и за името си лъже. Не знам. Ето фирма Ларис. Като цъкнеш тук имаш фирма Чамък не е Ларис, кой беше бе? Да, Ларис. Да, не е Ларис де. 2020. Виж какво пише. Алим Латиф Хасан. Така. Виж къде сега тук виж свързани фирми. Още една фирма има. Аласка Алим Хасан. Това сигурно е брат му или баща му, не знам. Не знам. Пах, му майката. Чай го гледат. Алим Не, виж Хасан. какво ще кажа. Не мога да правя полиция и амулиции. Да слушай сега, имам му данните, имам му имената. Че изпратят с камера. Така че, виж сега, аз съм му купил 5000 човека, обаче той си е махнал профила и в момента нищо не може да се докаже, разбираш ли? Ама делитнал, сигурен си, че го е делитнал. Да бе, няма го профила, нали че казвам. Аз пратих моите хора да го репортват от рекламата, аз рекламата изтрих и те чекат на профила и пише акаунтът не е намерен. И казаха ми, че профила е свален. Изтил го е. Той тогава за какво ще го три пича, като е седно ти е взел тези мимбър, нали, за фоловица. За какво тогава да го три? Той може, виж. Не знам, защото вече при мен той ме е блокирал. Човек направо, кой е така, ужас. Добре, пробвай да намериш то профил, де. Напиши в TikTok Аларис 2020. Аз го търсех. Има ли го? Не. Няма го бе. Отвори си чатовете, виж като се отвори. После като спреш лайфа си отвори чата с печалите и просто му цъкна профил. Ако ти пише акаунт, Пише акаунтът не е намерен. Значи е изтрит. По принцип, като ме блокират, пише не е намерен. Той му е блокирал. Възможен. Не знам. Не може, той го е свалил, понеже аз имам хора, на които го пратих и те го, вижка, те го цъкнаха от билото на моята реклама и казаха, че профила е свален. Няма го профила. Той ще го е свалил профила, той ще го е изтрил. Даже те са му такова ли на номера, те са му звъняли, той се е оплакал като някаква путка, че аз съм го изнудвал, пък това няма такова нещо. И, нали, Демек казаха, че ще е махнал профила, защото